мислят, че заслужено спечелихме матча. Или надиграхме тотално. А защо толкова пропуски през първото полувреме? Ами не мога да ви кажа. Виждате, да не забравяме, че герои пропуснаха доста положения. И ние имахме, и те имаха. Трябва да работим явно към завършващата фаза. Мисля, че второ поле имахме пак доста положения, в които реализирахме три от тях. Добре, и сега тази победа неутрализираме предишната победа. Ами да се надяваме, че да, защото предишната ми загуба беше доста тежка и всички приехме доста тежко, но видях, че се дигнахме за няколко дена и победихме този сериозен отбор на Берое. Благодаря.